Очаквайте на живо в ефира на телевизия Шумен. Тържествено честване на 144 години от освобождението на Шумен и 185 години от рождението на Васил Левски. На 18 юли, понеделник от 10 часа. Церемонията по поднасяне на венци и цветя пред паметника на Апостола на свободата гледайте на живо и във Facebook страницата на телевизия Шумен.